През 2009 година UFC, най-голямата ММА организация, провежда 93-то си издание в Дъблин. Тогава младият ирландец Конор Макгрегор наблюдава мачовете сред публиката и се зарича, че един ден ще направи всичко възможно, за да играе на същия този ринг. А през 2013 година президентът на UFC Дана Уайт заминава за Дъблино на вакансия. Той нямал никакви намерения да се занимава с професионални ангажименти. Но местните го разпознавали в баровете и му говорили за местното момче Конор Магрегор. Те настоявали президента да изгледа един негов матч и след като събрал купища добри мнения, той се съгласил и решил да се обади на Конор Магрегор. Тогава по телефона директно му предложил договор още преди да изгледа един негов матч. През същата 2013 година Конор Макгрегър прави своя дебют и се превръща в един от най-обсъжданите бойци на планетата. С буйния си нрав и ексцентричност той се печели хиляди фенове, но разбира се и недоброжелатели. Той е един истински пример за несломим дух, защото показа със личната си история на целия свят, че няма невъзможни цели тръгнал от бедно семейство и дори живял на социални помощи. Щом днес Конор Макгрегор стъпи на ринга, прави милиони, а това го прави един от най-добре платените бойци в спорта. Ако ви звучи като късметлийски живот, това съвсем не е било така, защото Конор Макгрегор сам е завоювал победите си. А днес същия този боец можеше да бъде водопроводчик. И слава богу, че го е направил, защото днес той все още държи рекорда за втори най-бърз нокаут, когато приключва двубой след 3 секунди и половина. В биографията на най-популярния ММА боец на планетата, написана от Джак Слак, са разказани тъмните моменти от живота на Макгрегор, когато със смъка е свързвал двата края. И за възходите, разбира се, с пътищата до тях. Авторът е използвал подробни обяснения на различните техники в бойните изкуства, за да въведе читателя в светът на ММА и да ги запознае с човекът, когато хората наричат новият Мохамед Али.